Модулни формирования от българската армия продължават да помагат по места на населението, което пострада от последните проливни дъждове и обилен снеговалеж. Това каза министърът на отбраната Велизар Шаламанов за военния телевизионен канал. Той обаче уточни, че без актуализация на бюджета и фокусиране върху развитието на модулите, възможностите на армията да помага на гражданските власти намаляват. Сигурен съм, че няма друга институция в България, която може да поддържа и да действа с такива способности в екстремни ситуации като българската армия. Това каза министърът на отбраната Велизар Шаламанов, след като участва в откриването на международна конференция на тема «Рискове пред енергийната сигурност». Коментарът беше по повод на това, че отново тежки машини на армията спасяваха бедстващи в снега по проходите на страната. Около Беклемето, около Шипка действаме с модули и с допълнителни сили. За съжаление, използването на хеликоптерите беше затруднено поради лошото време, но това, което е важно, че все повече озрява механизма за взаимодействие чрез Националния военен команден център и се надявам всички кметови, областни управители и други министерства да действат бързо през установените канали, така че да може да оказваме необходимата помощ. Припомняме, че военните се включиха в спасяването на закъсали на пътя или в планината хора. С тежка влекачна машина БТР свалиха около обед в неделя 11 закъсали от планинска хижа. 25 души закъсали в преспите на Беклемето в прохода Троян-Кърнаре пък извадиха военните в събота късно вечерта. Тогава се наложи да бъдат мобилизирани сили на Карловската механизирана бригада след изрично разпореждане на военният министър Велизар Шаламанов.